е бил дългогодишен инструктор, нещо с което в момента се занимава неговата съпруга, баба Мария, и техните синове Тодор и Петър. Нека да ти задам така въпрос, Стойчо. Защо Параклис? Никога не съм мислил да правя Параклис, просто спонтанно ми дойде и почувствах някаква необходимост. Не знам откъде, може би в подсъзнанието съм го мислил и споделих с съпругата си да направим Параклис, без Чудесно. някой да ме кара. А ти защо се съгласи, баба Мария? Това е някаква вътрешна потребност и ние еднакви интереси имаме и смятам, че е необходимо, когато имаме нужда, да влезем да се помолим, хората да дойдат, когато имат нужда и те действително идват, за което им благодаря. И си освобождават себе си. Слушам те, Люба, да? Извинявай, сигурно има някакво забавяне в звука. На мен много ми се иска веднага да се вместя в този разговор. Той ми е много интересен. Слушаме, ще предам въпрос. Казват, че преди човек да вземе такова решение, да построи в двора си, в имота си духовно място, параклис, храм, нещо го посещава на сън, явява му се светец или самия Господ. Случило ли се е това на семейство Кушлеви? Кога? Случило ли се нещо подобно на вас? Обикновено, когато човек реши да направи, да издигне храм, това има Божие явяване на сън? Много хора са ме питали по този въпрос и смятат, и всякога ме питат, сънували ли сте защо? Аз не съм сънувал, но в подсъзнанието ми сигурно е съществувала тая идея. И когато я споделих с жена си и тя веднага се съгласи, коя година стана това? Осъществяването още на другия ден. Коя година става това? 2009 година, да. А откъде се познавате с отец Христофор Събев? С отец Христофор се познаваме много отдавна, може би от 40 години. Бяхме приятели. Той също се увличаше от йога и след това изглежда това, което е в нас сближава. И станахме много близко и почнахме да контактуваме. Той идва тук да служи в нашия храм. Ама преди... Люба, до мен има... Да. Исках да попитам само, преди 10 ноември не им ли е идвало да направят нещо веднага след демокрацията, когато видяха така свободата, поне на вероизповеданията на религиите? Толкова дълго са чакали. Това подсъзнание колко дълго е решавало да се направи духовното място? Дълго сте чакали след промените в края на 89-та, за да направите този Параклис. По-рано не ви ли е хрумвало? Ние всякога сме били религиозни и силно сме вярвали в Бога, което смятам, че е добре, защото който вярва в Бог е щастлив човек. Много е щастлив човек, а който не вярва, вече е друго. Използвам случая благодаря на телевизия 7 за любезното посещение, тук, а на всички зрители Христос възкреси! Воистина възкресе! Прекрасната Люба Колезич, една прекрасна журналистка. Христос възкресе! На вас Христос възкресе, на целия екип на ТВ7. Нека още... Аз се присъединя след малко. Да. Още един въпрос искам да задам на семейство Кушлеви, но не те прекъснах, Жоро. Сега ще ти дам думата, имаме още малко време. Но те не се ли безпокоят, че дядо Христофор е един отцепник от каноничното православие, така да се каже? Притеснявате ли се от това, че дядо Христофор Събев е отцепник? Така? Не, той е много чист човек и чист духовник. Като него в България може би трудно ще се намерят други, защото той наистина блести с неговата честност и откровенност. Плюс това, ние сме приятели с него и за мен той си остава приятел. Искам да допълня, че ние направихме много опити да дойде митрополита от Велико Търново да го освети, но тъй като той искаше да прехвърли нотариално заверено към митрополията Параклиса и част от двора, ние се отказахме и търсихме начин как да стане това. И се сетихме за нашия приятел Христофор Събев и той на драго сърце дойде и го освети. Какво? Митрополита искаше част от двора? Аз все пак искам да ти представя и другите хора, които са до мен. Това са домакини всъщност, но с английско потекло. До мен е Таня,
Лини и Хели. Хели, честит рожден ден най-напред. Тя избра да празнува рождения си ден с нас. Какво те доведе тук? Доколкото разбрах, твоите родители живеят. Това е първото ми пътуване до България. И това е 40-ми рожден ден. Колко време смяташ да останеш в Хохница? How long do you think you'll spend time here? Well, you know, I've been here, it will be 3 months. Ще бъда тук още 3 месеца. Таня, знам, че ти си така най-опитна в обичаите тук. Участвала си дори в разни възстановки на ритуали, така ли? Yes, I do. I have lots of experience with Да, така е. Има много опит в Кажи ми, ти българските традиции. използваш едно от помещенията на читалището в града. Какво правиш там? Having lessons in the local school. Yes. What are they about? Yes, we just learn a little bit of English. Да, преподаваме малко but английски. We just play games, so it makes it entertaining. Играем игри, за да го направим по-забавно. So they have a nice time, rather than За да могат да си прекарат по-добре, вместо да учат постоянно в училище. Тоест учиш ги на английски, а те те учат на български обичаи. Which means you teach them English and they teach you Bulgarian traditions. Точно Има ли, така. Жоро, има ли културен шок при преминаването от Англия в България и на какво се дължи той? Има ли културен шок от преминаването от Англия в България? Have you experienced the Колежката cultural Редина shock Чунева помага. from moving in England back here in Bulgaria? It's been very nice moving to Bulgaria. Много е приятно да се премести в България, защото това е много хубава култура и хората обичат да правят нещата заедно, да празнуват фестивалите. Затова харесвам България, защото е много добра. Идвате ли често в параклиса на Отец Христофор Събор? Do you come often here in the local church of Christopher I Събор? have been a couple of times. Няколко пъти but съм they идвала. always tell me if I want, the Но винаги door са is ми always казали, open. че ако искам да дойда, вратите винаги са отворени. Лили, само с теб не си казахме няколко думи. Кажи ми, ти си най-отскоро в България, нали You така? have been here for a very short time, haven't you? Yes, just visiting Tanya. Да, са просто твоите посещавам впечатления? Таня. What are your visions of Bulgaria? Oh, the community spirit is wonderful, really wonderful, and they do Обществото е everything страхотно. together. И те правят всичко заедно и са много приятелски настроени. А какво работи твоята събеседничка? Какво е работиш в професията? Англия всъщност? What do you do in England? Sorry? What do you do? What's your job? Oh, I have children. О, аз имам деца. О, сериозна професия, наистина. A housewife. Yes. Да. Професия майка, което е по-интересно. It's profession mother, right? Yes. Good professional. Anything else? А сега хотнишките баби там ли са, Жоро? Моите любимки много хотнишките зелени. дами. Люба, да, не само хотнишките баби, тук има страхотно много хора от селото, на които благодарим за Аз гостоприемството ти и от твое име, поздравявам защото искрено Хотница и се от сърце. оживи от за насреща Люба Колезич. Зад мен са хотнишките баби, които ще ни изпеят своя химн на финала, който, доколкото разбираме, след няколко твои думи. Да. Това е от нас в Хотница. Очаквайте изпълнението на бабите. За съжаление ще трябва да се разделим. Виждам там, че някакси времето сияе по друг начин. О, поздравявам всички, които са се струпали. Хотнишките баби песните запяват. Хотнишките баби песните запяват. Цървулите стягат, хора заиграват. Цървулите стягат, хора заиграват. На нива ходят, жанатко паят. На нива ходят, жанатко паят. Вкъщи се връщат, сукмани търсят. Вкъщи се връщат, сукмани търсят.